Сега поглед към тежката катастрофа от последния уикенд. Пробите на шофьора, който причини тежък инцидент с загинал, при която загина френски турист, а жена е с опасност за живота, показаха дрога и алкохол в неговата кръв. Според очевидци на инцидента, обвиняемият е карал с около 200 км в час. Разбра се, че обича високите скорости. Това показват и 29 фишове за превишена скорост, които са натрупани на неговата сметка. Обвиняемият Любенов е управлявал моторното превозно средство след употреба на алкохол и наркотично вещество. Алкохолът е 1,73 промила, а в кръвта му е открито и наличие на наркотично вещество кокаин. Назначена е и автотехническа експертиза, която да установи скоростта на автомобила, но все още същата не е изготвена. Мой гост е генерал Румен Миланов, член на браншовата асоциация Път на безопасност. Освен всичко, той е професор в Университета за архитектура, строителство и геодезия. Строителен инженер, човек, който познава добре пътната безопасност. Добро утро. Добро утро. Пак се виждаме по неприятен повод. Проследихте, предполагам и вие, хронологията на този много тежък инцидент. Да. Много често говорите за взаимовръзката човек-път-автомобил. В този конкретен... И среда. И средата. В този конкретен случай имате ли някакви съмнения на къде ще наклонят везните, ако е ясно, че пътя е широк, с добра видимост, на къде според вас теглят преди нещата? Да ви отговоря на въпроса, сега гледах тези кражбата на дървата в Трънско и тези происшествия. Знаете ли кое е общото между тях? Интересно е, кажете. Наглост и усещане, че няма кой да ги накаже. Посред бел ден да ти влезат да ти взимат дървата. Този млад човек, който кара с превишена скорост, безцеремонен на пътя. Вижте, те са общи нещата. Но да се върна за конкретния случай, едва ли да успеем да направим в случая някаква точна оценка като експертна позиция. Но какво е характерното? Скъп автомобил, наркотик, обикновено кокаин, безцеремонно поведение на пътя. Имаме тук няколко такива знакови пътно-транспортни происшествия, които са напълно аналогични. От Милен Цветков, през катастрофата на Черни връх с Георги Севърчев. Така, те се натрупват. Не на последно място, статистиката какво показва, че наркотика като опойващо средство зад волана, нека така да го кажа най-метафорично, все повече набира скорост. Това е отражение на цялостната картина, която е в наркоупотребата и наркоразпространението. Вижте обаче, ние водим война с рецидивистите на пътя, но сякаш не водим война с разпространението на наркотиците, или поне не е толкова гласно обявена. Да, точно така. И големият проблем е точно тук. Защото ние, ще кажа малко грубовато, но изпуснахме да контролираме този процес. Винаги съществува. Но като почнат от различните дроги, триби, изкуствени, класическите кокаини, нещо друго, което се натрупва, тя гамата е доста широка, това вече стана едно социално мнение и позиция, че може да се използва. Добре, ние сега говорим за пътно-транспортното происшествие, но то съсипва нашите деца, първото. Второ, генерира огромни средства. Черната икономика се развива. Тази черна икономика утре ще отиде в бялата. Тя ще отиде в политическата система. Нищо ново не казваме по слънцето. Къде виждате вие пропуск в контрола? Значи, контрола го, малко го изпуснахме от гледна точка на семейството. Нека там да почнем. Семейството. Ние искаме учител да възпитава детето, аз да не го възпитавам като родител. Парадокс. Семейството, училището и респективно органите, които противодействат. Това са случаи, нека да кажем, полиция и прокуратура. Ето го този процес. И, за съжаление, моята така оценка е, че в момента сме в един пик на наркоупотребата и не на последно място подобни случаи ще стават. Като човек, който... Извинявайте, да. За този случай вече сигурно ще има експертиза. Но вижте, пак повтарям, кокаин. Кокаин е скъп. Това вече е въпрос на някакъв престиж. Добре, защо човек с престиж, с скъп автомобил, който може да употребява и наркотици, които струват пари, не си вземе шофьор? Не е ли това също символ на престижа? Да си вземеш човек, да, да те шофират и да спиш на задната седалка? Но тук се разминава материалното с менталното. И когато то се размине, стават подобни опасни неща на пътя. А защо според вас тези хора трупат поредица от нарушения, от фишове, от актове? Пак, ако правим препратка с другите така инциденти, това символ на някаква гордост ли е, на това, че можеш да си над закона? Да. Един път е така,
Но такива символи сигурно в човешката история има много. Но веднага идва другия въпрос. Закона. Да отреагира. Ние трябва да си изменим нашето административно производство, административно-наказателния кодекс и друго. Имаш ли, автоматично ти се отделят парите. Като почне ти ги събират, ако имаш пари, нямаш пари, нещата започват да се подреждат. А това да се връчи, да се вземе, тежка процедура. Според вас къде е прага и предела? Също много важна ваша теза е, че реално усилията се хвърлят към борбата с 99%, които реално не са тези рецидивисти, не са големите нарушители, а ние трябва да се фокусираме върху единия процент, които са онези хора, които предизвикват тези гръмки, тежки катастрофи. Къде обаче да е предела? Кога тези хора да бъдат свалени буквално от автомобилите си, да нямат право да шофират? Това вече е въпрос на някаква методология как да се направи. Едва ли сега да я проектираме тук в студиото, но има решение. Вижда се кои са натрупали. Отива се и този човек се търси в къщи. Както се казва, проблемът има име, фамилия, адрес. Отива и се търси. Какъв си, що си заповяда. Има да реди се методи, с които полицията да се опита тези хора малко да ги вкара в правилния ред. Има методи. Законови. Според вас, служителите на реда могат преди катастрофата да по някакъв начин да играят ролята на превенция. Точно тук е силата. Точно тази превенция към, нека да го кажем условно, този 1%. Защото не на последно място имаме така резултати в пътната безопасност. Нека и това да гледаме. Вижте, почти всички си слагат колани. На пешеходните пътеки като масово се спира. Даже бих казал, моята оценка ще провокирам аудиторията и зрителите, че близо 95% спират, 5% не спират и от тех 70% са млади жени. Нали, не звучи много красиво, но това е моята оценка и тя не е така случайна. Така че имаме успехи там, но въпросът е, връщам, да се насочим към тези, които са рецидивистите на пътя. Какво означава високата скорост? Удар с 200 км в час, като човек, който добре познава и пътната обстановка, добре познава сигурно и спецификата на това. Едно камъче при движещ се автомобил с 200 км може да го преобърне. От това, което видяхте вие като кадри, разпилени отломки от колата на 200 метра, можеше ли да се избегне този фатален инцидент? При скорост 200 метра само има една дума – смърт. Как? Как ще се избегне? Как при 200 км? За една секунда вижте колко метра изминава. Сметнете ги. Вие сте ръководили Националната служба за охрана, където там хората са подготвени как да реагират при висока скорост. Има ли вариант, при който може една кола да направи някаква маневра, с която да се предпази? Или... Има само един вариант – по-ниска скорост. Вече отидеш ли в състоянието да разчиташ на рефлекс, умения при високи скорости, това са само едни мечти и по филмите ги има. По-ниската скорост, разумната скорост, тя е спасението. Говорихме тук и с колегите в дните след катастрофата, че се знаят местата, на които продължават да се извършват гонки вечер. Шума на мощните двигатели се чува, отеква в целия столичен град. Според вас полицията върши ли достатъчно добра роля и пресича ли тези опити за нелегални състезания в града на момчета с лъскави коли? Щом ги чуваме, значи не. Не за да е хула, ни най-малко, и да... Говориме за колко бехме добри на времето, колко сега, ни най-малко. Но факта, че те съществуват и се знаят къде са, показва, че въздействието на тях е неефективно от органите на полицията. Прокуратурата сега разсъждава по две линии. От една страна пак по-сурови наказания, възможността на водачите да се свалят, да им се иземат автомобилите след по-тежки провинения. От друга страна те говорят и за допълнителни дейности по разследването. Според вас конкретно за този случай необходими ли са такива? За конкретния случай да, но да се върна за другото. Да, прокуратурата тук има основания, както и безспорно идеите да се повишат наказанията, и то обаче ще ги конкретизирам. Наказанията, употреба на наркотик и алкохол, а не както някой път ги правиме туптан, както си казва. От прокуратурата генерал Миланов отрича да има полицейски чадър или поне нямат информация до този етап върху въпросният водач, който причини тази тежка катастрофа, са загинал френски граждани. Но вие подозирате ли такава? Как един човек има толкова много фишове и продължава да си шофира? Знаете ли, по някой път безхаберието. А безхаберието е някой път еквивалентно на терористичен акт. Нали ще е как така? Едно безхаберно поведение на някой водач или нещо, вижте какво става с автобуса и така нататък. Полицията трябва да действа изключително системно срещу тези нарушители. Те се знаят. Машината в момента, казано образно, информационната технология ги вади. Това не е чак толкова сложно. Но трябва към
тях. Има много почтени хора на пътя и трябва тях да ги уважава. Благодаря ви, генерал Румен Миланов, гост на тази сутрин. А сега новините с Ивайло Везенков. Не пропускайте и разговора ни и актуалната социология с Добромир Живков, която ще ви представим минути след 8.